специализант от университета в Осака. Магистър по японистика. Дипломат, чиято кариера минава почти изцяло в далечният изток. Това е Мариета Рабаджиева, посланник на България в Япония. А поводът за нашата среща са дните на българското изкуство и култура в страната на изгряващото слънце. Здравейте, благодаря много за поканата и се радвам да ви видя и на живо тук в резиденцията на България в Япония. Много уютно при вас, красиво, интересни картини, шевици. Как всъщност ни знаят японците? С кислото мляко, розовото масло, с нещо друго? Как ни припознават? Какво е традиционното в тяхното съзнание, което така се отпечатал за нас българите? Здравейте, добре дошли в резиденцията на българския посланик. Ние се намираме в една изключително стара къща на 90 години с много-много история. Как ни разпознават японците? Да, разбира се, като държава на киселото мляко. Благодарение на вече 50 години успешно сътрудничество с компанията, която произвежда българско мляко и която го налага на японския пазар, Мейджи. Отделно през годините тук са се случвали много културни събития, които са представили българската история, българската традиция през български ръкописи, тракийските съкровища, Софийската опера гостува тук, е гостувала многократно. Така че японците познават България, разпознават ни като държава с много стара култура, с богати традиции в музиката, в изобразителното изкуство и като държавата с най-старото обработено злато в света. В някои от университетите се учи български език. Така ли е и сложно ли е за тях? Да, много съм горда да отбележа, че през последните години имаме значително нараснал интерес към българският език. Зад това стоят много усилия, положени от българската държава, в частност от нашето посолство тук. Български език се учи в 5 японски университета в момента, от Хокайдо, от най-северната част на Япония, в Токио, разбира се, на 2 места, в Кансай, в 3 университета. Продължаваме да промотираме, да работим за така укрепване на българистиката. Това е изключително важно, много важен аспект в двустранните ни отношения. Като казвам, че българската държава стои зад това, имам предвид, че МОН финансира, подпомага финансово курсовете по български език в Токийски университет за чужди езици и курсът по български език в Осакски университет. Отново съм много така радостна да отбележа, че от тази година, от април, имаме и старобългарски език, който се преподава в 2 японски университета в Осака и в Хокайдо. Така че много, много усилия стоят за това, но виждаме вече и конкретни резултати. Япония има силно лоби в България. Имаме ли силно българско лоби тук в Япония? В Япония традиционно имаме силно българско лоби. Японците обичат България, така както българите обичаме Япония. Имаме съпортери, хора, които ни помагат от най-високо политическо ниво. Имаме групи за приятелство в горната и в долната камера на японския парламент. Съвсем наскоро, преди около месец, външните министри на България и на Япония проведоха среща в Брюксел. През годините изключително много са ни помагали японци, които са свързани с култура, образование. Ще спомена Токайски университет, университета Сока. Преди малко споменах Токийски университет за чужди езици. Да, имаме, бих казала, че имаме стабилно българско лоби в Япония. Имаме немалка българска общност в Япония, която също изключително много подкрепя нас като посолство и подкрепя популяризирането на България в Япония. Всеки в своята собствена дейност, чрез своята собствена работа. Точно това щях да кажа. Все повече български студенти идват да учат в Япония. Очудва ли ви този избор? Не ме очудва този избор на българските студенти. Аз самата преди много години съм завършила японистика в Софийския университет, така че аз самата съм била тук като студент. Знам колко е важно това за българските студенти, които изучават Япония, японски език, японска култура, но и много други студенти, незадължително с профил японистика, също избират Япония като място, което да специализират, да натрупат нови знания,
да се реализират. Изключително много ме радва това, че сред българската общност виждаме все повече млади хора, много деца се раждат. Работим активно с общността, за да можем да поддържаме българския дух сред общността и основно сред младите хора. През април месец направихме така голямо събитие. Над 100 човека се отзоваха на нашата покана да отпразнуваме заедно Великден и да представим български традиции и обичаи, свързани с великденските празници, именно пред българската общност и най-вече децата. Съвсем наскоро предстои едно ново събитие. Фокус на събитието ще бъде мода, култура, изкуство. Разкажете ни малко повече за него. Да, японците разпознават страната ни като, както казахме, страна на киселото мляко, на розата. Добре познати са нашите традиционни фолклорни танци. Българското пеене е изключително високо ценено в Япония. Но като че ли по-малко се знае за по-съвременните аспекти на културния живот, да го кажем, в България. Затова ми се искаше да представим страната ни през един нов, малко по-модерен ъгъл и избрах модата като отправна точка. Тази година събитието, което организираме, се казва Дни на българското изкуство и мода в Япония. Да, за първи път го правим. Надявам се да стане ежегодно. Тази година работим в сътрудничество с Ивана Сен 22, дизайнерска платформа. И чрез тях ще покажем български дизайн на дрехи и на бижута на над 30 талантливи български дизайнери. Само един ден ли ще може да бъде видяно и дали ще продължи някъде като експозиция или дали могат някъде да бъдат закупени тези дрехи? Разбира се, показването на мода не е самоцел, както правилно отбелязахте. Едната част е да, разбира се, да покажем този аспект на българския културен живот, но другата цел е да направим здрава връзка между култура, бизнес, за да може събитието да се случва всяка година. Ще представим тук в резиденцията моделите чрез модно ревю, а след това всички дрехи и бижута, те са уникални, те са единични, правени специално за това събитие. Ще могат да бъдат видяни и закупени в поп-ап стол, който се намира близо до посолството. Казвате, че все пак връзката с бизнеса е важна за вас. Точно така. Развиването на търговско-икономическите отношения, привличането на повече японски инвестиции в България е сред основните задачи на посолството и е съществена част от моята работа, разбира се. Само преди броени дни, на 5 май в България, беше министърът на икономиката на Япония. Историческо посещение, първо за един много дълъг период от време, за последните 50 години. Посещението премина много успешно. В България вече има успешни инвестиции от редица японски компании. Опитваме се да популяризираме този добър опит сред японския бизнес. Опитваме се да налагаме страната ни не само като производствена база, но и като база за R&D, като база за научни изследвания на японските компании, които биха искали да се развиват в Европа. Имаме прекрасни примери в това отношение. Преди 5 години Sega Games разкриха свое студио в България, едно от най-успешните им в Европа. Миналата година през месец декември една много голяма друга японска компания Nidec Elysis разкриха свой R&D център в България. Надяваме се много скоро Meiji също да разкрият R&D център. Смятам, че България има огромен потенциал да се позиционира именно като база за научни изследвания на японски компании в Европа. Преди години, ако трябва да бъда точно, 1994 година и 1997 година се проведоха български културни събития. Възнамерявате ли да се върнат тези традиции? Ами да, амбицията ми е да създаваме събития, които през годините да се утвърдят, да станат ежегодни, да могат да бъдат чакани от японската аудитория. Това е едно такова събитие, надявам се да получи така в годините, в следващите години да може да се развие. Между другото, тази година за първи път направихме представяне на страната ни през традицията на мартеницата. Първо публично събитие, отново в сътрудничество с японски партньори, с община Шибуя, в която се намира нашето посолство, в един от престижните паркове в Токио, Мияшита Коен. Надявам се до година отново да можем да го направим. Беше изключително популярно събитие. Работим много с общините, защото Япония не е само Токио. И се опитваме да изнесем българската култура и отвъд пределите на Токио.
Тази година в Йокохама преди броени дни, в краят на април, успяхме да направим български фестивал, първи български фестивал в Йокохама English Garden, едно прекрасно място с рози от цял свят. И засадих, аз имах така огромната чест да засадя българска маслодайна роза. Нямаше до сега в колекцията на тази престижна градина българска маслодайна роза. След около месец, месец и половина ще правим български фестивал в друга прекрасна розова градина в град на Каноджо. Така че работим с местни общини изключително много, за да можем да популяризираме България, да включваме България, българска култура в рамките на техните културни събития и фестивали. Когато говорим за българска култура, ценено ли е българското изкуство и добре ли е показано тук? Да, бих казала, че през годините ние сме успяли да покажем, да наложим страната ни като държава с дълбоки културни традиции. Бих казала, че българското изкуство е високо ценено, както споменах по-рано, певческото ни изкуство, изобразителното изкуство, но все още има много какво да се покаже. Да, така има и много млади, талантливи художници. Какво друго предстои, ако може да зададете за нашите зрители, тъй като сме към края на нашето интервю, какво друго предстои тук в българското посолство в Япония? При нас нещата се случват изключително динамично. Преди пак няколко седмици посрещахме тук делегация от град Силистра, начало с кмета на град Силистра. Град Силистра е побратимен с община Сакурагава. Радвам се, че сътрудничеството там успешно се развива. Казвам го в контекста на това, че след около месец очакваме много голяма делегация от Пловдив. Пловдив е побратимен с град Окаяма. Това е най-старото партньорство в историята на българо-японските отношения на ниво местни власти. Миналата година отбелязахме 50 години и по предложение на посолството тази година, на 2 юни, ще честваме Ден на Ботев в Окаяма. Ако се питате защо Ден на Ботев, защото миналата година, благодарение на Пловдив, в Окаяма беше открита тържествено, беше открит бюст паметник на Ботев. Така че в Окаяма вече има част от България, чрез бюст паметника на Ботев и около денят на Ботев 2 юни се надявам отново всяка година да можем да представяме българска култура. Благодаря много и поздравления за всичко, което сте постигнали за няма и вече 2 години, откакто сте посланник тук. Ще се радвам отново да ви виждаме и да следим вашите инициативи. Благодаря ви много. Аз да отбележа, че все пак стъпвам върху много стабилни традиции тук. Много посланици са работили преди мен. Всеки от нас е давал нещо. Надявам се и аз да мога да дам нещо, което в бъдеще да се развива и да остане. Благодаря много за разговора. Благодаря ви и аз.